Tribe SMP се хоста с мощната подкрепа на BG Power Host. Ако искате да спестите 10% от вашия хост, може да използвате код Tribe SMP за 10% намаление. Също така, помагате доста на нашия сервер и линк ще има долу в описанието. Здравейте хора, аз съм Виксер и добре дошли в следващия епизод на Tribe. Не е имало епизод от доста време, като се замисля, но в последния епизод казах, че ще направим нещо голямо. И да, в този епизод ще почнем да правим една къщичка, която ми се да разделя на два епизода. Защото в принцип не е много голямо, но не е много малка. Да. Първо ще започнем с основите на самата къща, но ще ми трябва... Искам първо да се направя на врата. Ето така. Добре. Добре, да и 3 врати, както и да. Така. Сега ще видим къде точно ще бъде входа на тая къща. Защото може би ето тук. Евентуално. Само. Добре, и от тук може да пробваме 1, 2, 3, така, бум, един ето тук. Тук пак по същия начин. Така, след това тук... 1, 2, 3... Така... Тук също едно... Така, само да не си сбъркам основите, че ми трябваше половин час да ги запълня. Защото това не искам да спирам клипа, да ходя до синглплеер и да гледам там как съм я направил. Тук е 1, 2, 3, така, тук също 1, 3, добре. Сега тук как беше? Тук 1, 2, 3, да видим, така ли? Добре. Тук е... така... Добре, даже между другото за тази къща ще... не трябва доста спрус дърво, като казвам доста, не са... доста. То само за основите хъби бих казал доста. 2, 3. 1, 2, 3. Тук. Не, чакай. Тук ще бъде... Не, тук така беше. Пак 2. 3. Също 3. Да. Дървото не свърши. То ние имаме още 3 стака. То само за основите и буквално всичко може да ни отнеме много повече. Чакай, това трябва да го махна. Не знам, защо го щупих с ръка, но като е... така. Добре, ето така ще изглежда къщата. Лесно. И това ще трябва да го дигнем така. Ама ще ни трябва много повече дърво. Ще вземем още един стак и това така е. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Също така ще ни трябва и вълна. Горе-долу голямо количество. Само да не бъркам нещо, че много мразя, когато по принцип билдвам нещо и нещо не ми излиза примерно с един блок или просто много е шибано. Добре. Добре. Така това.
Така трябва да си взема... Да хапнем малко. Трябва да си взема тези и ето тези. Но чакай, трябва да се направи още от тези. От слабовете. Така. Тук. Така. Така. Сега. Тук как беше, бе? Така, пичо. Наложи ми се да спре клипа, в смисъл да го паузна, защото печагата отгоре реши, че днес е подходящия момент, в който трябва да почне да блъска и да кърти. Но през това време, в което той се забавляваше там горе, аз отидох и си нафармих малко с прозърво. Което това е добре. И храната ми горе-долу започва да свърша. Значи слагаме това. Така, това го туриме тук. Ги махнем тия паяци. И отдолу, тук под нас има някакви пещери, които трябва да ги точь грейдна, там какво беше. Даже така ще ги направя на едно. Добре. Така, стигахме тук, значи... Опа, още съм с елайтрата. Така, трябва да си вземем айде около стак и 22. Също така ще ми трябва и Cobblestone и стоунбрикове, което не се сетих да ги взема, когато бях в хома, но дявно се надявам. Ще видим дали тук има... Добре има. Е хубаво, че има. Взема така малко. И ще направя стените на къща, с смисъл тези първите стени, в смисъл ето тези тук. Така, значи ще ми трябва това, ще ми трябва доста. Така ще ги направя така добре. Също и от това ще ми трябва доста при това. Добре. Така, сега започваме да ги слагаме. Така, значи, първо, така. Обзето, ето така ще изглежда. Добре, трябва да отидем да легнем, защото е нощ. Добре, не мога да видя къщата от тук, буквално е някаква тъмница. Бум. Забравяйте да затворя вратата, само да не се намъкне нещо, че... Представете си, лягате да спите и за примерно е някаква така мъничка къщика. Лягате да спите, забравяйте да оставите вратата, в смисъл да затворите вратата и се вмъква някакъв крипър, брат, и ви гърми живота. Това ще е много шеити. Тук съм изпуснал. Това да го... Бам, добре. Тук, значи също... 1, 2, 3, 4... Така...
Добре, изхабихме един стак с сега. Така. Окей. И сега. Трябва да видя от тук така. Започваше покриво. Не, чакай, тук ще бъде едно друго. Затова чакай да оберем дървото. Значи от тук така. Тук нищо не слагаме. Тук вече слагаме. Така. Тук пропускаме. Тук така. Добре. Че... Добре. Сега тук отпреде, ако се чуете защо не сложих, нали, пак е така дърво, отпреде ще има вълна. В смисъл... в следващия епизод ще разберете, нали, как ще изглежда. Нали, в този епизод по-общо това беше. Направихме всичко това и имаше моменти, които ми се налагаше да паузам клипа много тъпо, но просто, както ви казах, печалата над нас е ценен. Добре, просто пиче е решила да кърти да пробива днеска, но както и да, нали, прощаваме го. И да, по-общо това беше от този епизод. В следващия епизод, нали, ще продължиме къщичката. И най-вероятно в следващия епизод вече ще я завършиме. Поне така си мисля. И да, по-общо това беше. Ако ви е харесало, може да ставите един лайк между другото. Също така един subscribe. Аз бях Фиксер и се видим в следващия епизод, пичове.